Здравейте! На 21 ноември отбелязваме празника Въведение Богородично, а в българския народен календар той е отреден като ден на християнското семейство. Според преданията на този ден Богородица била обречена от своите родители на Бога, още преди рождението си, а когато навършила 3 години, била отведена до Иерусалимския храм. По време на пътя тя и нейното семейство били съпроводени от своите близки, носещи запалена свещ в ръцете си. Всички останали изумени, когато родителите я оставили на първото стъпало на храма и тя изкачила съвсем сама 15 стъпала. Девически манастир Сопот е основан през 1665 г., когато около старата църква били построени жилищни манастирски сгради. Тук убежище намирало апостола на свободата Васил Левски. Църквата Въведение Богородично е от края на 15 век. Част от нея е дълбоко вкопана в земята. Вътре в църквата на северната стена може да се види много стар стенопис, известен като Светии без глави. При опожаряването на Сопот в края на юли 1877 г., след потушаването на Сопотското въстание, църквата като по чудо оцелява. 21 ноември е прекрасен повод да покажем на близките си колко много ги обичаме и колко много означават те за нас.